Тръгнали сме тук на разходка до язовир Пчелина с едни приятели, те с колата. Аз излязох за да пробвам за сефте GS-чето. Отиваме към Пчелина. Ще направя някакво пикниче и да видя как се държи така малко на такива грапавини, каквито са там към Пчелина. И да, и ще направим готин съботен ден. Предвид последните седмици, ви бяха убити. Така, ще си покараме, ще си поговорим, ще почиваме, ще се повозиме и някакви такива работи. Общо взето се кефиме на слънцето, как се казва. Моите авери останаха някъде по-назад. Имаше някакви страшни задръствания на изхода на София, което е очаквано. Да, отивам да проуча всъщност така, докато съм пред тях, да видя там изобщо става ли за такива изгледи или е много кално от последните дъждове. Иначе да, взех GS-чето преди на 2 май. Взех, но това е първото каране, което е целенасочено каране. Не е да ходя да го регистрирам, не е да го върна от сервис и така нататък. Целенасочено каране, да го усетим, как се движи, как върви, колко е маневрен, колко е голям, колко е тежък. Иначе за самия мотор това е BMW GS 800 Adventure 2014. За първи път карам BMW и от такъв калибър мотор. Adventure, голям, дебел. Доста интересно усещането, определено много стабилен се усеща, супер отзивчив. Има достатъчно мощност, 85-6 коня, нещо е такова, но абсолютно достатъчни. За сега не мога да кажа, че не съм доволен. Буквално усещам, че само по-хубаво ще става, колкото повече стиквам с него. Да, това може да се каже, че е първото излизане с този мотор. И до тук е доста прилично. Много приятно се държи, много приятно се кара, супер удобно е. Нямам едно нещо, което да кажа по мотора, което да не ми харесва, освен цвета. Но пък други хора много го харесват. Тъй, че е въпрос на вкус. Но ето както се открият гледките, всичко става по-хубаво. С тези бутуши обаче са много висок, не е много удобно. Въпреки че дигнах малко кормилото, изправих го напред с идеята да ми дигне стойката малко и като съм изправен да ми е по-удобно, обаче бутушите дават много височина. Се изправя и малко съм наведен напред, не го усещам много ниско го усещам. Ще видя как ще е така по чекърлека, как се кара, дали ще е достатъчно удобно. И ако трябва, ще поръчам рейзърчета. Да. И аз така помня. Такива пътища не знам, защо много харесвам бавните пътища. Бавни и пусти. Имаш време да гледаш, да чилваш, да измисляш нови бизнес идеи. О, красота!
Дали не обърках пътя. Чакам си още стойката за телефон. Така само на звук, евентуално ако чуя, ако не съм се заблял някъде. Окей, чувам. Говори ми. Това го помня. Тук има един път до Студена. По един канал, стар канал, изоставен. Неизползваем. Тук вече може би трябва да сложа Enduro мод. Защото ще почна да се включват всички ABS серии. Да, това исках да пробвам със сигурност. Много ми е ниско кормилото. Те гуми хич не са за тука. Тъй, че изобщо няма да си правя експерименти. Че имам добри спомени. Но мога така да проверя, да опипам дали ще минат с колата, ама ще минат. Не са толкова дълбоки локвите. I've arrived. Ама те дали ще пристигнат? Ходим да видим. Калничко е. Парзулкам се. Добре се парзулкам. Те изобщо няма да могат да минат. Той аз не знам дали ще мога да мина. Вода до колене. Ще им кажа какво е положението. Да си преценят. Ето ги моите хора. Maybe it's a bit deep. I don't know. Too deep. There's one such kind of car there. Има разходка поне пеша може би 15 минути. От тук ще стане. Може би от другата страна на язовира. Не, оттам е по пътя. Дето е ресторант ще седи, защото до този ресторант трябва да се стига с кола, нали така? Със сигурност. Някъде примерно от тази страна, от тази тук. Големия торис. Насякъде пише място за питник, място за питник, място за питник. За мен тук е толкова кално и там ще е. Не, там е съвсем различен ландшафт, пък и то кално е само тук. Като преминеш тази локва вече не е кално. Да. Ай на божната отнася да види параклите. Как е такова? Стигнахме до тук, ще да видим. Защото Марио ще ме накара и тема на конца накрая не сме. Искате някой да закарам от другата страна? Пробай скри си. Но, значи, в този случай има два варианта. Или абсолютно чиста да те пренеса от другата страна, или да се изсипеме в локвата с мотора и да си тотално мръсна. Айде паднете в локвата, де!
Окей, те очевидно ще минат, а ще ходим до Параклис. Топ е път. Охо. Без да се замисли. Пах ти парсето. Прасе си е, дева. Да изтренирам дали мога да го пусна и да го дигна. Я да видим. Колко бутна. Добре. Ще си направя пикника, докато дойдат. Видях едни хора с коне и мислих, че са взели коне от някъде. Ама, уви, не бяха те. Ето ги. Позирам. На две камери в момента. Две камери мисля. Как е? Припичаме се тук, докато ви чаках. Припичате се ти и твоя приятел? И ние двамата. Вие двамата. А той мъжки ли? Маргаритка. Ароматизатор в Маргаритка. Много хубав ароматизатор имаш. Супер. Та понеже от тази страна беше малко калничко, не можахме минем с колата. Отиваме от другата страна на язовира. Там към ресторант Пчелина. Там да си търсиме място за пикник. Така. Ще покарам за тях малко. Да видим къде ще ни дадат. Направихме си готино излече на Пчелина. Горе-долу приключваме с последните карначета, като успяхме да изпечеме. Ето ги и карначетата. И повозихме се, попекохме се, изпихме по една бира задължително. Изкарах от уредката, може би за първо каране така по-да я усетя, така да се каже. Успях да вляза и в малко кал, как се вижда, но това е типично за мене. И цяло много добри впечатления.
на всякакви пътища, въпреки гумите, които не са изобщо като за офроуд. Реално доста добре се държаш пак в калта. И много съм доволен, наистина. На асфалта, навсякъде се държи супер. Доволна работа.